Новият списък с българи, които попаднаха под тежките удари на закона Магнитски, разтърси върховете на държавата. Късно с нощи Департаментът на Съединените американски щати наложи сериозни санкции на още петима българи, сред тях политици и лица, свързани с енергетиката. А прокуратурата ще изиска още в понеделник пълна информация за петимата, санкционирани от службите за сигурност у нас. Това съобщи пред нова говорителят на главния прокурор Сийка Милева. Кои лица от списъка са вече известни на държавното обвинение? Въпрос сега към Стоян Нешев. Добър вечер. Още в понеделник от прокуратурата обявиха, че ще поискат пълна информация от ГДБОП, НАП, полицията, КПКОМПИ и Агенцията по вписванията за санкционираните лица. Това обяви пред нова говорителя на главния прокурор. Оказва се, че почти всички от санкционираните по Магнитски са известни на държавното обвинение. Днес разговаряхме с четирима от списъка. Единствено Владислав Горанов не беше открит за коментар. Четиримата отхвърлиха обвиненията на Вашингтон. И още пред Нова Нюс, посланника ни в Вашингтон обяви какви ще са мерките за част от уличените в корупция. Една от тях е запор на имуществото им и финансовите активи на територията на Съединените американски щати. Нека да видим още в следващия репортаж. Двама от петимата в списъка Магнитски са вече подсъдими, обяви говорителят на главния прокурор. Бившият енергиен министър Румен Овчаров е обвинен за безстопанственост заради отдаването под наем на мини Бобов дол, а лидерът на движение русофилия Николай Малинов за шпионаж в полза на Русия. В Национална следствена служба се води разследване за корупция, в което усилено се събират доказателства за съпричастност и по отношение на други две от санкционираните лица. Кои са тези лица? От прокуратурата не съобщават, но от новия списък остават трима. Бившият финансов министър Владислав Горанов и бившите шефове от АЕЦ Козлодуй – Иван Генов и Александър Николов. Последните двама са уличени в корупция с енергийни сделки заедно с Овчаров. Нямам офшорни сметки. Нямам 5 милиона. Нямам фирми, които да правят бизнес с Козлодуй. Всичко това са лъжи. Това са анонимки, пускани срещу мен, а те не са малко. Без значение, че тази анонимка е доказано, че е фалшива и лъжа. Кои са тези хора, които пускат анонимки срещу вас? Те да ги знам. Те, които разполагат с тях. Просто аз съм отвратен и не се знае. Аз на тези хора вече от тях всичко ме случва. И нямам си представа за какво става. Просто аз съм бил изпълнителен директор на АЕЦ Козлодуй преди 11-12 години. В мотивите, които ги видях, дали са само това, което е публикувано, са написани някакви небивалици, но... А до сега имали ли сте вземане-даване с българските правоохранителни органи? Преди седмици апелативният съд в София отмени 2-годишната условна присъда на Овчаров и върна делото на първа инстанция. Това на практика няма значение, тъй като давността изтече миналата година. Четвърти в списъка е лидерът на партия Русофили, Николай Малинов. Подкупвали ли сте български съдия, за да ви пусне да пътувате в Русия? Аз мисля, че българската правна система беше категорична в подкрепата си на съдята. Петият санкциониран е Горанов. Според Вашингтон, той е участвал в корупционна схема за десетки милиони евро около хазартния бизнес. Горанов днес не беше открит за коментар. А в ефира на Нова Нюс, посланникът на България в Съединените щати обяви, че страната ни е била предупредена за нов списък. Ще им бъде заложен запор за тяхно имущество и финансови активи на територията на Съединените американски щати. Всички финансови институции, т.е. всички банки ще бъдат санкционирани, ако имат взаимоотношения с тези хора. За новините на Нова, Стоян Нешев. Последва и първа реакция на новите имена в списъка Магнитски. Още с нощи от Дондуков 2 заявиха в позиция, че държавният глава високо цени подкрепата на стратегическите партньори САЩ и Великобритания в борбата с корупцията, принос, за което имат наложените санкции на български граждани. Служебното правителство от своя страна заяви, че отчита готовността за подкрепа от САЩ и Великобритания и напомни, че оповестената информация е за съдебната власт. От кабинета казват още, че са внесли в парламента за
законопроектите, свързани с реформата в съдебната система, които не бяха приети от 48-то Народно събрание. Михайла Карабельова събра коментарите на политическите сили у нас. Часове след като под санкциите на САЩ попадна името на Владислав Горанов, дойде и първия коментар на неговите съпартийци. Ние сме се разграничили в момента, в който съм му искал оставката, той си я е дал, напуснал е министерския пост и не е в листите на ГЕРБ. Дълбоко вярвам, че той не е виновен и се надявам той да докаже, че е невинен. Според Продължаваме промяната, новият пакет санкции не показва нищо ново, освен че правосъдната система не работи. И тези санкции няма да изчезнат. Господин Пеевски показа ясно, че с съдене американски санкции не се отменят. Единственият начин, вероятно, по някакъв начин да бъдат облекчени, е ако те започнат да сътрудничат с американското или с европейското правосъдие. От Демократична България обвързаха поредните санкции с липсата на правосъдна реформа у нас. Съединените американски щати нямат доверие на българските институции, на работата на българските институции. Вече България стана номер едно с най-много хора в списъка Магнитски и отговорен за това носи главният прокурор Гешев, чиято оставка отново е на дневен ред. Списъкът Магнитски не означава нищо преди да има доказателства, смятат от левицата. Говорим за впуснати имена без никакво доказателство за нещата, които се казват. Искам да видя доказателствата и тогава да започнем да се държим като прокуратура. А виждам, че има хора в България, които, що ми идва от Съединените щати, те го възприемат като някакъв библейски скрижал. Позиция за ново от Възраждане обясниха, че списъка на американския департамент е груба намеса във вътрешните работи на страната и показва, че България не е независима. От ДПС и Български възход се въздържаха от коментар. За новините на Нова, Михайла Карабельова. А за закона Магнитски у нас се заговори още преди време. През 2021 година Съединените щати наложиха санкции на Делян Пеевски, Васил Бошков и Илко Желясков, както и на всички свързани с тях фирми и организации. От Държавния департамент на САЩ обявиха и списък с петима българи, които се свързват с сериозна корупция. Това означава, че те и членовете на семействата им няма да бъдат допускани на територията на Съединените щати. Тогава българската прокуратура започна проверки срещу Пеевски и Желясков, които впоследствие бяха прекратени заради липса на данни за извършено престъпление. Според бившия външен министър Надежда Нейнски, с вчерашния си пореден ход, Съединените щати, а заедно с тях и Великобритания, дават ясен знак на България, че ще бъдат безкомпромисни към корупцията у нас заради рисковете, които носи. Санкциите засягат в голямата си степен хора, които по някакъв начин имат отношение към енергетиката и това не е случайно, тъй като се счита, че в тази сфера Русия развива изключително голям корупционен потенциал. Става дума за огромни пари. Това е напомняне между партньори, че има неща, с които нашите съюзници ще бъдат абсолютно безкомпромисни, тъй като това застрашава националната сигурност не само на България, това застрашава сигурността на цялата демократична общност и на НАТО. И още политика от деня – напрежение на Конгреса на БСП. Там беше поискана оставката на Корнелия Нинова, стигна се до леки сблъсъци и до отстраняването от левицата на членове, участвали в скандалите между ядрото и вътрешната опозиция. Ивелина Николова проследи Конгреса. 10-ият конгрес на БСП започна с българския химн и призив за съпричастност. И да призовем европейските институции да блокират санкциите срещу Сирия, за да може пълноценно всички да помогнем и на сирийския народ. Част от делегатите не бяха допуснати до залата. Сред тях и най-яростният опонент на Нинова, Кирил Добрев. Тук снимката ми е раздадена на охраната. Явно госпожата от Мизия няма никакво желание да ме види на конгреса. Малко след това напрежението се покачи. Беше поискана оставката на Нинова. Вината носим всички, но винаги лидера носи отговорността. Този опит за атентат срещу БСП преди изборите няма как да мине. Откажете се да печелите този конгрес, за да може БСП отново да печели избори. Докато Нинова слушаше всички обвинения, последва опит за окупиране на трибуната. Моля ви, седнете си по местата. Не дейте да тропате по трибуната. Пред погледа на Нинова, докато тя се отчиташе пред съпартийците, недоволството взе връх и със сила недопуснатите делегати влязоха в залата.
да се проведе този конгрес, заседанието му преди предсрочните избори, това е всъщност атентат срещу перспективата на БСП. Последва ответната реакция на Нинова. Тя прикани да спре разделението и отчете, че бунтовете настъпили и след като хора в левицата, цитирам, загубиха перспектива за пост вечен депутат. Тези вътрешни битки ни съсипват. Докато съм председател на БСП, няма да се предадем на този натиск. Пред партията Нинова даде заявка и сложи край на появили се спекулации. Трябва да повишим значително резултата и да участваме в следващото управление на България. БСП няма да прави коалиция с ГЕРБ и моля да се спрат всякакви спекулации по този въпрос. За новините на Нова, Ивелина Николова. Официално Продължаваме промяната и Демократична България ще се явят заедно на изборите. Двете формации подписаха споразумението след преговори. Целта им е на предсрочните избори на 2 април да спечелят първото място и да получат първия мандат за съставяне на кабинет. Ние искаме да бъдем платформа на всички свободни граждани, на всички българи в България и в чужбина, за да знаят, че България е една нормална европейска държава. Хората, които имат различни каузи, които имат различни битки, и досега те са ги водили самички, ние искаме да ги обединиме. Но знаете ли какво е най-важното? Да излезе и да се гласува. Но този път да излезе и да се гласува за промяна. Хората трябва да живеят нормално. Не може това да бъде мечта за българските граждани да живееш нормално. Мечтите трябва да нещо много по-голямо. Пожар в дома на кмета на Панагюрище Никола Белишки е подал сигнал около 1 часа тази нощ, научи Нова от свои източници. Пристигналите на място екипи са установили, че гори стопанска постройка. По първоначални данни става въпрос за умишлен палеж, научи още Нова. Сега към смъртоносното земетресение в Турция и Сирия, български пожарникари и екипи от Полша успяха да спасят още един човешки живот. Моментът на спасението идва след 90 часа, които жена прекарва затисната. Тя се е намирала под рухнала сграда в град Бесни. В епицентъра на трагедията в Турция са нашите специални пратеници Запрян Запрянов и Ангел Пешков. Включваме ги с още разкази за надпреварата с времето и надеждата на тези, които все още чакат информация за близките си. Добър вечер. Турция продължава да се възстановява след опустошителните земетресения, като същевременно продължават и спасителните акции. Но на този фон се появиха и някои проблеми. През последните няколко дни зачестиха мародерските набази, най-вече в палатковите лагери. А това доведе и до нови спешни мерки от страна на турските власти, които увеличиха охраната около опустошените градове. Днес, например, в града Газиантеп, където се намираме в момента, ни направи впечатление, че полицията около разрушените постройки е повече и е тежко въоръжена. И така, спасителните акции в цялата югоизточна част на страната продължават. Вчера една подобна се проведе на около 100 км на изток от мястото, на което се намираме. Става дума за град Бесни. Тази акция проследи и нашият екип, заедно с колегите Ангел Пешков и Георги Георгиев. Ние бяхме там от самото и начало до самият край. Повече по темата вижте в репортажа. Над преварата с времето започва потъмно. До спасителните екипи пристига сигнал, че е възможно под жилищна сграда все още да има живи хора. Сигнал е получен през нощта, когато е извикан нашия екип да дойде тук на място. Наличието на сърдечен ритъм и въобще някакви сигнали за живот се получават чрез специална апаратура, така наречения геофон. Пожарникарите почукали няколко пъти по една от стените и получили отговор. Отново с почукване. Така разбрали, че няма време за губане. Час първи от спасителната операция в Бесни. Предстоят напрегнати минути в борбата на десетки български пожарникари да спасят човешки живот. И българите се заеха с най-важната задача – да прокопаят тунел, без сградата да рухне и да отнеме още животи. Изключително трудна задача, тъй като сградата е голяма, разрушена. А трудната задача нажежи обстановката до червено. Сирената за опасност от срутване отново започна да вие.
и след суматохата настана пълна тишина. 4 часа след началото на акцията българските пожарникари постигнаха пробив. Вече има пряка видимост между тях и заклещената жена в сградата. Говорихме с нея вече няколко пъти. Ръката ѝ е заседнала някъде, така че тя не може да мърда. Докато акцията тече, около сградата се събраха хора в очакване да разберат дали жената под руините всъщност не е техен близък. Нямам информация за моите приятели и семействата им. Надявам се да са живи. Падането на нощта и минусовите температури удължиха акцията. Но малко преди полунощ настъпи моментът за штурм. И чудото се случи. Същият екип от български пожарникари само ден по-рано имаше и друга успешна акция, след като успя да намери и да спаси под руините 4-годишно дете. Запрян Запрянов, благодарим ти. Военните ни самолети «Спартан» изпратиха и днес нови екипи в Турция и върнаха на родна земя първата група спасители. Операцията на авиобаза Враждебна проследи Ивомира Пехливанова. Специално обучение през септември на аварийните ни екипи и пожарната съвместно с армията е причина страната ни да разполага с хора, подготвени за бедствия от такъв мащаб, които бързо да тръгнат към най-засегнатите райони в Турция. Знаят в кратко време какво е най-необходимо да се снеме, какво трябва да се подготви. Времето е от критична важност и ние трябва да бъдем горди, че като нация успяваме да осигурим така навременна помощ. От българския Червен кръст са натоварили в самолетите неща от първа необходимост. Изпращаме хуманитарна помощ, която е от порядъка на 4 тона и съдържа одеяла и комплект изпално бельо. С спартаните изпращаме екип от Столична община, в който е включен и строителен инженер, които да поменят екипа, който беше изпратен в първия ден на земетресението. От Столичното звено за аварийна безопасност и защита заявиха готовност да продължат да изпращат доброволци на смени. Нашите служители работят в изключително тежки условия, по 15 часа работа, като ние разполагаме с най-модерното осветление за работа и през нощта. На нашия екип, който е в Адана, се даде най-тежката задача. Това са 15-етажни блокове с разрушение, вертикално разрушение. В следващите дни предстои нов полет на спартаните. Те ще превозят до Турция около 30 медици и сестри от няколко столични болници и спешна помощ. Русия напредва към обкръжение на град Бахмут. Армията е превзела нови позиции северно от града в Донецка област. Това съобщиха от британското военно разузнаване, което редовно публикува оценки на действията в Украйна. Русия се опитва да завземе Бахмут от 5 месеца. В същото време неуспех е претърпял опит на руснаците да атакуват друг град в Донбас – Угледар. Голяма офанзива с поне 30 бронирани машини е завършила с тежки поражения. Бахмут и Угледар са сред най-горещите точки на фронта, след като Русия започна опити за настъпление в Донбас от началото на годината. Нова вълна на протести в Франция. Стотици хиляди се включиха в шествията на недоволството. Те протестират срещу плановете на правителството да вдигне пенсионната възраст от 62 на 64 години. След 3 дни на масови стачки, по-рано през годината синдикатите се надяваха и днешните протести да привлекат много участници. На 19 януари се включиха над 1 милион души. Президентът Макрон настоява, че пенсионната възраст не може да не се вдигне. Данните показват, че от всички над 30 държави в Организацията за икономическо сътрудничество и развитие, французите взимат пенсия най-дълго, а вдигането на възрастта е широко непопулярно, сочат анкетите. Не става дума за нежелание да работим повече. Става дума за невъзможност. Аз работя в театъра и не се натоварвам. Но когато се хванах на друга работа през лятото, беше много уморително. При това за мен на 22 години и напълно здрава. Тази реформа не трябва да се приема. Емануел Макрон отлично разбира, но се преструва, че е забравил. Много хора гласуваха против Марин Лю Пен, а не за него и програмата му. Нека не забравяме, че демокрация означава какво искат хората и ние му казваме не. Това е по-важното до този час. Останете с спортните новини и прогнозата за времето. Спокойна вечер!